Здравейте! Аз съм Божидар Богданов. Днес най-накрая ще зарадваме почитателите на Apple с ревю, но не на новите компютри с M1 чип, защото все още не са налични. Имаме си iPhone 12. Ще ви кажа какво ми харесва, какво не ми харесва, какво са подобрили в сравнение с 11-ката и като цяло няма как да не си призная, че съм малко пристрастен, а и нямам търпение. За това да започнем. Предлагам ви да започнем с нещата, които ми харесват. На първо място, телефонът е супер красив. Разбира се, за всеки това е относително, но мисля, че ще се съгласите, че Apple са доста добри в дизайна и рядко имат конкуренция. Телефонът изглежда съвременно и елегантно, но в същото време някак си напомня на първите iPhone-и. Да речем четворката, петицата, което ако сте потребител на iPhone и като цяло на Mac от доста време, няма как да не ви стане носталгично. Разбира се, е по-тънък, по-лъскав и изглежда отлично. Този, който имам тук е черен, абе дори при допир имаме усещане за премиум продукт. Много ми харесват ъглите, които са заоблени, но не са и от най-заоблените. Този вариант тук определено е по мой вкус. Това е конфигурацията с 128 гигабайта. Това според мен е доста и всеки сам трябва да прецени коя конфигурация е най-подходяща за него. Имайте предвид, че това е iPhone. Не можем да слагаме допълнителна памет, така че си правете добре сметката предварително. Ако така и така сте решили да взимате iPhone, съветвам ви да инвестирате малко повече пари и да вземете повече памет. Разбира се, телефонът е много компактен, стои естествено в ръката и тук отново ще си позволя да споделя лични впечатления. Аз имам доста голяма ръка и честно казано, когато съм използвал други телефони на други марки, някак си не ми е достатъчно удобно, но iPhone-ът винаги е доста компактен и пасва идеално в ръката. Параметрите на този са 146,7 на 71,5 на 7,4 мм и тежи 164 грама. Дисплеят е 6,1 инча, 15,49 см, 2532 на 1170 пиксела. Super Retina XDR OLED капацитивен. Цветовете съвсем присъщо за Apple са си топа. Не случайно огромен процент от съвременните дизайнери избират продуктите именно на Apple. Имаме също и Apple A14 Bionic Chipset, 4 GB оперативна памет, двоядрен Firestorm 3,1 GHz плюс 4-ядрен Ice Storm 1,8 GHz и Apple GPU 4 Core Graphics. При тестовете, които направих, телефонът имаше перфектен перформанс, а и от дългогодишен опит мога да ви кажа, че до сега iPhone не ми е забивал. Ако търсите стабилност, това е вашето решение. Много хора, когато търсят телефон, най-напред гледат камерата и вече сигурно нямате търпение да разберете какво имаме тук. Е, този iPhone разполага с 12 мегапикселова камера с двоен автофокус, двойна LED светкавица, оптична стабилизация и 5 пъти оптично приближаване на изображението. Запис на видео 1080p на 240 фрейма за супер slow motion, 4K на 60 фрейма, отпред пък имаме 1080p на 120 фрейма и 4K на 60 фрейма. Двойна 12 мегапикселова плюс SL 3D за видео разговори. Добре, две неща. Телефонът има уникална камера. Разликата с iPhone 11 не е от земята до небето, но такова качество трудно можеш да надскочиш дори и сам. Поразходих се, тествах го на различни места и в различни ситуации и няма как да съм разочарован. Много се впечатлих от бавната експозиция, която ми позволи да направя снимки през нощта на един булевард, а те са по-чисти от това, което виждат очите ми. Дори се виждат звездите, които аз не виждах тогава. Аз ще направя още тестове и скоро ще направим друго видео, в което да се фокусираме изцяло върху камерата и това докъде стигат нейните възможности. Та, ако искате да разберете когато публикуваме това видео, абонирайте се за канала отсега и кликнете върху кабанката, за да не го пропуснете. Мога да ви изредя цял списък с неща, които телефонът има като Bluetooth, като акселерометър и компас и така нататък, но при положение, че говорим за iPhone от 2020 година, това не е толкова интересно. Но, да речем, че правите скок от iPhone 7 на iPhone 12, което е абсолютно legit сценарий, защото освен ако сами не си счупите iPhone-а, той обикновено издържа около 10 години, то ще забележите, че нямате Home бутон. За сметка на това, имате Raised Wake функция и лицево разпознаване за ваше улеснение. Ако за пръв път сте решили да си вземете iPhone, ако някой ви го е подарил или най-накрая сте се наканили след 8 години,
то ще ви дам един полезен съвет. Използвайте Apple Pay. Буквално плащам на всички терминали точно чрез него. За тези от вас, които не са потребители на Apple, ще споменем някои от предимствата. Като например, че това са телефони, които са доста интуитивни. Те не са направени непременно за инженери. Софтуерът се разработва за няколко конкретни хардуерни конфигурации, което пък води до по-голяма стабилност в сравнение с повечето Android устройства. Всички Apple устройства се синхронизират много по-лесно помежду си в сравнение с останалите. Също така батерията е страшно издръжлива. Съвсем нормално е в ранния следобед все още да сте на 70-80%. Това може би се струва нереално за някои от потребителите на Android, но е факт. И още нещо. iMessages и FaceTime са много по-добри апликации, отколкото повечето такива за видео или чат разговори. А, и да не пропусна, AirDrop е нещо като Dropbox, но на стероиди. И така, нека все пак да кажа и какво не ми харесва. Едно време, когато си купувах първият iPhone, когато отворим кутията, вътре имаше всичко. Сега всичко, което ще получите, е ето това кабелче, с което се предполага, че трябва да си зареждаме телефона. Ако се чудите защо, от Apple твърдят, че това е екологичен трик, защото са много загрижени за природата. Но това не е вярно. Този кабел е с Type-C. Това означава, че вие имате две опции. Или ще си купите адаптер от тях, който е с Type-C, или трябва да имате такова устройство, където да зареждате телефона. Ако нямате, пак ще си купите нещо, което те така или иначе трябва да ви пратят в кутийката. А пък и да дадеме такава сума за телефон и да не знаем как точно ще го зареждаме, не е много яко. Разбира се, не можем да не отчетем факта, че има безжично зареждане. И въпреки че от Apple малко се забавиха с интегрирането на тази функционалност, тя вече е на лице и работи отлично. Нямате нужда от скъпо безжично зарядно. Всяко едно служи еднакво добре както за Android, така и за iPhone. Разбира се, колкото по-скъпо, толкова по-бързо ще се зарежда батерията. А без две думи, ако сте загрижени за природата и сте си казали, сега ще си купя този iPhone и ще допринеса за климата, чистите води, озоновата дупка, ретроградният Меркурий и стадо пеликани, не, няма. Все някак си трябва да го заредите. Дали ще бъде чрез допълнителен адаптор, дали ще бъде чрез безжично зарядно. Така или иначе нещо трябва да бъде произведено, за да го зареждате и то ще бъде от пластмаса. Но, ако сте решили да си купите според мен най-добрия телефон в момента, ако това със зарядното не представлява проблем за вас и знаете как да си решите проблема, то не се колебайте, защото телефонът е брутален. Супер красив е, супер надежден, по-добър перформанс, не знам дали ще намерите. И да, и Android си имат някои плюсове, но смятам, че така или иначе iPhone предлагат абсолютно всичко и няма да съжалявате. Ако някой от вас вече се е добрал до този модел, то пишете ни в коментарите какви са впечатленията ви, защото вероятно много хора в момента се колебаят и това ще им даде много полезна и актуална информация от първо лице. Имайте страхотна седмица, бъдете здрави и до скоро!